Сливенски вести. Какъв е проблема? Той проблема вече от 3 месеца съществува за нас. Защото преди това ние нямаме проблем, ние нямаме информация. Значи става въпрос за наредба Н18 на Министерски съвет, която е от юни месец миналата година. Началото на годината се заговори се от министър Дянков, че ще има някакви си неправомерни системи, за които той чул и обсъждал, но по-късно щяло да се разбере. Когато той прекарваше фискалните памети към нашите касови апарати на всички обекти. И ние през цялото време се интересувахме от сервизите, които нас служваха, фирмените сервизи, какво става, защото никой не даваше отговор. Се казваха, никой нищо не знае, като дойде времето, ние ще ви кажем. Питаме, подпитваме, нищо не става. На практика какво трябва да означава това с тези нивомери? Непосилни са като цени или как? Ами, значи, това нещо изведнъж октомври месец напритиснаха и казаха, защо ние не ги поставяме. А ние не знаем за какво. Започнем да питаме октомври месец, се оказа, че тези суми не са както те казах, че са 2-3 хиляди лева, както и господин Дянков, министър на финансите, каза, че ще струва 3-4 хиляди лева в едно предаване в Бургас. А то се оказа, че то е не 4, а 5 пъти по 4. Около 16 до 20 хиляди лева. Това е непосилно на фона на икономическата криза на сега. Не, че ние нямаме в момента контрол. Ние имаме контрол и сме за контрола. Нямаме проблем. Нямаме нищо против. Искахме няколко срещи. Ние направихме много пъти, изминахме за тези 3 месеца. Направихме отворено писмо до народните депутати, до Министерски съвет, до президента, до министър-председателя, до господин Дянков. Табу. До тук никакъв отговор, никакво запитване, никой не срещна. Дори само казваха, значи началото на ноември месец, господин Дянков каза, че няма отстъпка. Ще се поставят. Ние искаме да се срещнем, да разговаряме, имаме криза. Какво би могло да доведе всичко това? Ами как до какво би могло да доведе? Би могло да доведе до фалит на много от нашите обекти, тъй като нашите обекти са повечето селски и крайни квартални обекти, бензиностанции. Имате ли информация колко точно са, които приблизително, които ще фалират? Ами информация имаме, как да нямаме. Значи от порядък между 900, 1200, 300, 400 обекта ще фалират. Виж сега, то всеки, когато му сложиш пистолета на челото, ще търси заеме това, да се мъчи да направи нещо. И срока е къс, и самите сервизи не могат да обслужат това нещо. Те не искат да ни чуят. Напротив, направиха отстъпка на Нефтохима, защото било скъпо. На входа на Нефтохима, това е на нас на входа. И го отстъпиха с година и половина това нещо за полагането на тези системи. А за нас нито иска да ни чуят, нито иска да ни приемат да разговаряме. Колко души ще останат без работа? Ще ви кажа, значи има двоен аршин. За едни може, за други не може. Колко души? Смятайте, не по-малко от 10-12 хиляди работни места. И нещо повече, тези обекти нашите, ние ги градим 20 години. Малко, отселяваме на тях. Ние съкратихме работници, работим в тях. И сега искат те да ни изместят. Явно това е някакъв монополизъм. Щом не искат да направят диалог с нас, ние вече откровено го казваме, че това е монополизъм. Действия за помощ на по-големите. Отваря се път на големите, ние малките трябва да загинем. А ние ги стоим 20 години, храним семейства, не искаме от държавата, плащаме данъци, такси. Как да стане това? Има ли хора, собственици на бензиностанции малки, застрашени от фалит, които да са изтеглили вече кредити, за да поставят тези нивомери? Ами вижте какво, имам информация, че хората с рев и с плач мъчат се, търсят кредити, търсят начин да правят нещо, но това не е целесъобразно. Това значи, ще фалират. Те казват, ако не сега това, следва ще измислят нещо пак друго, пак по смисъла чуж за събираемост. Няма такова нещо, при нас няма контрабанда. Ние искаме да направим репортаж, да направим един диалог с тях, да се срещнем, да разговаряме. Има начини. Контрабандата е в друго място. Ние искаме да го кажем, те го знаят по-добре, не искат да ни чуят. При нас няма контрабанда, нито на вход, нито на изхода. Фискализацията ето е, всеки килограм, всеки литър отива в НАП. Всичко се знае. Било се манипулирало, че който манипулира е нарушител, Дянков да го хване и да го осъди. Той не може заради бълхата да изгари органа. Сливенски вести.